Днес ви представяме CNC Vieto, пробивна машина S6. S6 се нарича, защото има 6 пробивни шпиндела. Има 2 хоризонтални, 1 вертикален, 2 по 45 градуса и още един по 45 градуса, но наобратно. Тя също има и магазин с 9 инструмента, като шпиндела, който реже вертикално, може да се сменя автоматично сам инструментите. Машината разполага с сензор, който отчита колко ви е дебел материала. Ето това. Също и отчита къде се намира на самата маса детайла ви. Има греди, които може да си опрете детайла, също и лапи. Машината разполага с греда, която може да се движи и 2 работни зони на работната маса. Може да обработва няколко детайла едновременно. Има софтуер, на който може да си сканирате и кодове, за да си пускате файлове с пистолет, баркод пистолет. Контролера на машината може да приема различни формати от външен софтуер. Също така има и възможност за програмиране на базови операции на нея. Ето сега ще демонстрирам баркод четеца. Зарежда се програмата. Натискаме старт. Скрита сглобка ламело.